Здравейте! В днешния майсторски клас ще ви покажа как се започва плетения чорап от пръстите. До сега съм плела, започвайки го отгоре и изплитайки машина, гръцка, френска пета. Този път се връщам към петата, която съм научила от баба ми и майка ми. Та сега ще ви покажа как се захваща плетения чорап от пръстите. Дублираме се с някои колежки, които показват същото, но нали всеки си знае своя канал. Ето го конеца. Използвам бяла вълна плюс два слоя акрил, който е много тъничък и ми беше подарен. А бялата вълна си я купих в петък. Даже не отидах да си взема храната. От радост да започна да я намотавам и да плета. И пък и времето не позволи, че беше дъждов. Ето така правим едно кръгче и първата бримка я слагаме на едната чорапска игла. Слагаме двете чорапски игли една до друга. Ето така. На дясна игла сме направили бримка. Сега намятаме на пръста. Слагаме бримка на лява игла. И така ги редуваме. На дясна игла стават две бримки. На лява игла стават две бримки. На дясна стават три бримки. На лява също стават. Тук стават четири. И тук стават четири. Тук стават пет. И тук стават пет. Тук стават 6. Тук стават 6. Тук 7. И тук 7. Тук 8. И тук 8. Значи по 8 бринки на 2 тигли. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. И сега си намятам си конеца на врата, защото ще плета опакови бримки. Взимам първата бримка и я изплитам от едната игла бримките. 8-те бримки ги изплитам с опакови бримки. Тези 8, втория ред ще ги разделя на 2 игли. За сега ги плетам само на една. По-нататък ще бъде неудобно и затова ще ги разделя. Ето, изплетах 8-те бринки. Дърпам тук. Да се стегне бринката. Сега плета другите 8 бримки. Едно, две, три, четири, пет. 6, 7, 8. Ето изплетени
8 и 8, 16 бримки на двете игли. Плетем по-нататък. Изплетам първата бримка. Намятам, като усуквам конеца. Стават 2, 3, 4, 5. Нали бяха 8, разделяме ги те 8 на 2, но и като прибавим и намятката, стават 5 бримки на едната игла. Сега намятането ще е пред последната бримка. Значи плетем 2, 3, четвъртата е намятане чрез усукване на конеца и нанизване на иглата. И ето 5. За сега от едната игла направихме 2 игли. Следва другата игла. Първата я сплитаме. Правим намятка чрез усукване на конеца. 3, 4, 5. Така, понеже не мога да си намеря другата игла, такава пластмасова, тази ще плета така. Тези бримки, които трябва да са на две игли, аз ще ги плета на една. Позволява плетката. Наметнах и последната изплитам без да смисъл я изплитам. Следващата. Значи този ред ще изплитаме на мятките опаково. А опаковите бримки, които ги виждаме, също изплитаме опаково. Ето станаха 5 изплетени бримки, а бяха 4 и една на мятка. 2, 3, четвъртата е на мятката, изплитаме опаково и 5. Така, през ред намятки правиме 4 намятки в началото на едната игла и в края на следващата. Наред по 4 прибавки се получава. Плетем. Поне аз така съм плела този мъжки терлик. Съм го изплела, докато на игла станат 11 бримки. И понеже в дните, в които излезах да продавам, една жена искаше мъжките терлици да са по-високи. Глезена да им е по-висок и аз така и направих. Ето го глезена. Почти колкото и стъпалото. Малко по-малък. Ето. Естествено, това оскъпява продукта, но ето намятам. Купувачите не се съобразяват с това. Те искат хубаво, по-дълго и по-евтино. Така. Тук съм наметнала
И в края на тази игла също ще намятам. Единайсет по 4. 44 бримки трябва да има на четвърти игли. Вече по 6 бримки има на игла, а тук където е една иглата, общо са 12. Първата изплитам. Намятам. Три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет. Намятката е 12, следната бринка. Така, следва другата игла. Плетем първа бримка, после изплитаме на мятката. Става 2, 3, 4, 5, 6. Едно, две, три, четири, плетем на мятката, пет, шест. Следващата игла, двойната, плетем първата бримка, втората е на мятката. Влизаме отвътре навънка и пак връщаме иглата, за да захванем бримката, т.е. намятката. Намятаме конеца и изплитаме. Сега като ви покажа, захващаме пръстите. Аз вече ги го показах на плета до 11 бринки на игла. После вие си продължавате да плетете до 3, колкото искате да бъде. Мисъл да ви легне по крака. И после ще се срещнем, за да направим петата. Бабената пета да я наричем. Май така е викат. Само че майка ми плетеше, мисля, че започваше с 5 бримки, свивки, 4 бримки, свивки, и понеже това ми се виждаше много трудно, с това броене, затова момента, в който научих как се плете тази машината. Сега да си включа, да се зарежда компютъра, че ми показа батерията, че е намаля. Ама си забравям за тази работа. Ето, включих я. И иглата си намерих. Продължаваме да плетем. Ето сега първата я взимаме.
следва намятка и плетем до края на тая игла. Тая игла ми е с двойните бринки, които трябва да са на две игли. Имам една игла метална, но тя е много по-тънка. Ето, предпоследната намятам. Ето така. Завъртам да се образува кръгче, което прехвърлям на иглата. И последната бринка изплитам. Сега имаме 2, 4, 6, 7. Още 5 трябва да се получат на тази игла. Тоест още 10 реда, защото наметките се правят през ред. И това ще е мястото, което вече ще е покрило малкия пръст. Мизинчик. По-руски. Кутре по-български, понеже съм учила руски и по-бързо ми идват руските думи. Дано да няма мразещи руски език, защото мразещи руснаците има доста в България. Аз се уча от майсторски класове на рускини, тук там е и на туркини, защото турски го поназнаевам. Аз забелязвам, че се абонират за мен рускини. За сега още съм в очакване на коментар, в който да ми напише някой. Ето намятката. Си я изплитам. Значи да има коментар, в който да ме похвалят, че това, което съм показала, много им е харесало и са изплели по него терлика или чорап. Ето тук намятам. Става 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Още 3 пъти наметки. 6 реда остават. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ето да ви покажа. Имаме и е такава по-тъмна вълна. По принцип обичам тъмните прежди. Но има хора, които и светло искат. Ето тук сега намятаме. Втората бринка е намятка. Така, мога да ви покажа и друг вид намятане. Ще станат два майсторски класа в едно, макар че е елементарно това нещо, но все пак е показване на ново знание. Е, сега мога да ви го покажа. Понеже следва да направим предпоследната бринка да е намятка. Лошото при нея е, че не се вижда следващия ред, не се вижда, че е било намятка.
Ето сега издърпваме долния конец. Прехвърляме го на лява игла. Усукваме го и мушкаме дясна игла отзад. И го изплитаме. И следващата, последната бримка, ще се изплитаме. Сега изплитаме втората намятка, втората бримка, която е намятка. Става 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 са бримки. Значи тази събота и неделя времето е лошо. Аз така си го отспах много добре. А през седмицата, ако има дни, в които е по-хубаво времето, мога да ходя за храна по-рано. И след като се върна, ето намятката пак по стария си начин. Да не ви обърквам. И след обеда да хода да продавам, защото тук всичко е за зарината само от плетива. Вчера този етираж, какво беше, вълнен чорап, който ви го показах, го изплетах за половин ден. Дълго време нямах къде да се изявявам. Тук май предния бримката, която ви показах, новия начин на намятане. Така. Сега да си прибруя колко са. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Значи по 8 бримки на ред. Тук вече правим деветата бримка. Този ред е за намятки. Така, между другото, ако някой иска да прави дамски търли, чорапи, може да си ги направи, примерно, с зависимост от кръка, с 10 бримки на игла или с 9 бримки. Това нещо се мери на пръстите и когато покри малкото пръстче, вече може да плете без да надава. Забравих да наметна. Малко се шашнах, че няма да са еднакви, еднакъв брой бримките, но всичко е наред. Ето сега първата изплитаме, втората намятаме. И плетем до предпоследната бринка в вълната има постоянно едни
примеси от треви, където са се закачили по уруното на овците. Трябва да се махат по-големите, защото после бацкат на крака. Те не стига, че самата си вълна боцка, ми и те примеси. И това е причина някой да не искат да носят вълнено. Ето на клавиатурата на компютъра падат от те отпадъци. Така. Продължаваме да плетем. Второто е наметка, която изплитаме. Втората бримка. Четири. Пет. Ето така. Усещам къде има будил да го маха. Има хора, жени, които си плетат и тези работи въобще не им обръщат внимание. 2, 4, 6, 8, 9. Значи още два пъти трябва да се наметне. Т.е. 4 реда да се минат. Предпоследната бримка е на мятка, изплитаме я. И последната си я изплитаме също. Сега да видим тук какво има на мятка. Втората изплитаме я. Две. Три. Четири. Пет. 6, 7, 8, 9, 10.15, 16, 17, 18. Така. Следващите игли гледаме какво става. Първата изплитаме. Втората намятаме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето какво се получава. Между другото има варианти детски. Чорапи да се плетат, мери са на пръстите, покрило ли е котрето, значи се почва нагоре да се плете без намятки. До възвишението на крака, до чупката, там има си начин как да се остави дупка за глезена. Ще да видя, що това разприказвах и да се изплете петата. Петата този път ще направя бабина плета.
бавена пета, не плета. Така. Следващата игла следва да намятаме пак. Тук няма да ги броя. Тук са двойни бримките, защото иглата е една. До тук един, на един и половин час е минал от как започнахме майсторския клас. Малко още остава. Аз ще си направя тези 11 бринки на игла. Ето тук правя пак наметка. Така. Тук имаме наметка, трябва да я сплетем. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Не остана. Сега плетем реда, в който трябва да изплетем. Ще... Тихо. Да изплетем на мятка. Изплитаме. Следващия ред правим пак намятка. И вече ще имаме по 11 бринки на игла. Там нататък, за да изплетем стъпалото, плетем без никакви намятки. Никой не казва какво иска да покажа на канала си. И затова аз показвам това, което аз преценя. 2, 4, 6, 8, 10. Ред с последна намятка. Ето намятам. Стават 11 на игла. За сега, миналата година май мина без
да получи поръчки от чужбина на от платформата Etsy. Да видим тази година какво ще покаже сабят. Една жена за 50 лева ми направи банер и лого и ми направи така, тук трябва да са 20, май 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Значи в началото и в края тук. Да си направя наметките и вече имаме по 11 бринки на игла. Две, четири, шест, седем, осем, девет, десет, единайси. Айде ще вкарам тази игла, колкото и да е малка и тънка, за да ви покажа как трябва да изглежда плетката, чорапите на пет игли. Аз като се поразровеш, си намеря и другата пластмасова игла и ще си продължа да плета така както трябва. Така, 2, 4, 6, 8, 9 на мятка. Две, четири, шест, осем, десет, единайсет. Ето по 11 бринки наред. Не наред, а на игла. Се ми е в устата ред. Ето. Ето тук го слагаме върху изплетения чорап. Стигнали сме до там, до пръщчето. Продължаваме да плетем. Сега сме тук. Плетем, плетем, плетем. Ето до тук. До сгъвката. После ви показвам как се оставя място за глезена. Изплета се петата. И се отваря дупката да се изплете и глезена. И така. Ако ви е харесала идеята да ви покажа как се захваща плетен чорап от пръстите, слагайте лайк, коментирайте и се абонирайте за абоната ми, за YouTube канала ми.